динамично, забавно, с много добра режисура, изключително добре подготвени деца. За мен беше удоволствие и радост, създаде ми настроение за предстоящите празници. Представлението беше много добро. Децата изпитват истинско удоволствие, когато играят, а пък всъщност ръководител на театралното студио Артистик е работил много добре с тях всъщност и те се държат като професионални актьори, което е забележителен успех. Нали? И ръководителът Христо Христов, така да кажа, трябва да бъде поздравен за това свое старание. Искам да кажа колко много съм развълнуван след представлението Балкански пътешественик на театрално студио Артистик. Чувствата, които останаха в мен, са чувства на радост и особено запомня финала, за това, защото действително е важно да живеем живота си така, както ние искаме сами и да си напишем сами историите и да бъдем щастливи. Хареса ли ти пиесата? Да. Какво чувство остана от пиесата? Ами радостно и с хубав край беше и доста ми хареса. А какво научи от нея? Какво ще запомниш от нея? Че ако опитаме, може да постигнем.